Гадна, неуспешна българска футболна вечер в Европа. Три български отбора се класираха за плейофите на европейски клубни турнири, но в първите си срещи и трите загубиха. За всички беше ясно, че нидерландския АЗ Алкмар е по-класният отбор от Левски. Нидерландците си спечелиха мача с 2-0 пред почти пълни сини трибуни на националния стадион. Левски стоя добре в големи части от двубоя, но допусна две грешки в защита, две фатални грешки през втората част. И това са големите отбори, просто наказват. Класата им е такава, че могат да накажат, да те охапят, да те отровят за секунди и много от надеждите ти да се изпарят. Левски си имаше своите положения, но не успя да ги вкара. Евертон Бала, Марин Петков, хора, които през второто по време не успяха да реализират, но сините просто страдат в момента от липса на човек, който да вкарва подобни положения. А при головете, по-бавното придвижване на целия отбор на Левски, оставянето на пространство, особено при първия гол, как само топката прехвърли Майкон, който не бе на най-добрата възможна позиция, и Садик вкара. АЗ Алкмар си взе мача, дори бих казал, не с максимален разход на енергия и не при игра на 100%. Минимална загуба за Арда в Полша от местния Раков 0-1 след грешка в отбрана и в 28-та минута Пиенко наказа вратаря и защитата на Арда. Само едно попадение обаче разделя двата отбора преди реванша в Кърджали. Арда все пак запазва шансове за класиране. След вече два елиминирани съперника, да видим колко сили са останали на Арда, трябва да направи един голям исторически матч в Кърджали след седмица срещу полския Раков. Не са кой знае какво, макар че имат своята класа, Арда обаче може да ги елиминира. Представителен ни в Лига Европа Лудогорец разочарова. Срамна загуба от македонския шампион Шкендия с 1-2. Лудогорец игра покъртително зле. Експеримента с Руи Мота може би няма да се получи. Лудогорец дори и да влезе в Лига Европа срещу големите там ще бъде доста тежко и неприятно. Играта не е обещаваща, футболистите, които са взети, явно не са тази класа, която бяха играчите преди години, когато се инвестираше много повече в Лудогорец. Сега инвестициите вероятно са намалели. Това беше и сигнала преди години от братя Домощиеви, които казаха, че ще намалят разходите, и ето това се вижда сега. Лудогорец страда срещу такива отбори. Има реванш в Разград, могат да обърнат, но дали? Гадна, неуспешна българска футболна вечер в Европа. Три български отбора се класираха за плейофите на европейски клубни турнири, но в първите си срещи и трите загубиха. За всички беше ясно, че нидерландския АЗ Алкмар е по-класният отбор от Левски. Нидерландците си спечелиха мача с 2-0 пред почти пълни сини трибуни на националния стадион. Левски стоя добре в големи части от двубоя, но допусна две грешки в защита, две фатални грешки през втората част. И това са големите отбори, просто наказват. Класата им е такава, че могат да накажат, да те охапят, да те отровят за секунди и много от надеждите ти да се изпарят. Левски си имаше своите положения, но не успя да ги вкара. Евертон Бала, Марин Петков, хора, които през второто по време не успяха да реализират, но сините просто страдат в момента от липса на човек, който да вкарва подобни положения. А при головете, по-бавно